Здравейте, аз съм Илона и записваме вирусто за първата ми песен «Да не спим». Още тук, от цялата тайфа ти си някак друг, много луд, всичко в теб ми харесва. Харесва ли ви песента? Да. И да няма друг, никой друг да няма, само ние. И някой кара «Колело», но заради мен. Дойдохме да снимаме клип. Тебе да решим да не спим, да не спим, да, да. Искам тази нощ от любов да изгорим, да не спим, да не спим. Окей, хайде! Снимаме моето въргаляне по земята. Той не се изправя толкова близо, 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 долу, близо. Надолу кръста. Чупка, стой да мазни. Окей, стоп, стоп. Можеш ли за мен да останеш тук? Конничуа. Можеш ли за мен да си много друг? Всичко в теб. Ако искате да успеете, няма да е лесно. Затова бачките здраво. Само ние двамата. Можеш ли да бъдеш тук? Вече сме други и ставаме луди. Окей, стоп! За всички вас, нека покажем кои сме ние. Аниме! Край! Време е за пица!